Искате ли да знаете кой е най-сигурният начин жена ви да ви пусне за Рима? Аз излизам! Къде? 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 За Рима! За Рима! Къде? За целта, приятел трябва да ви чака вече долу. Аре, Марто, газ! Какво става, бе, психар? И така, жена ви е сигурно, че ще ви пусне за Рима. Ай, отиваме да ловим костури. И най-накрая клип с Марто, ама може и да не хванем, няма да има клип. Като последните няколко пъти. Да. Сей, гледай сега, сей взима някаква работа. Ей, басейна е чист за къпане ли, за плуване. Я гледай, и рибите се виждат. Мога да и мало два дни подред, ама тук се е отбор кръци. Тук е рая. Открихме най-якото място на язовир Искър от брега. Аз слагам 4 грама и отгоре марийката и ги почвам. О, гледай, какво имам. Голяма кука, да не ги убиваме. Дай. Започваме ударно, без риба. Всичките за какво? Връзвам да ви ловим всичко аз, Ватко. На моя гръб. Сай бидона трябва да пълна аз. Аз чакай, кой ще хване първия да опъне това. Да опъне садка. Ей, така ли стана? Аз ли се наиграх? Стой. Не. Той е късметлийския. Его. Няма да изпускаме първия късметлийски. Значи, момчета, мога ви кажа каква е фатката, как да ловите, ама ще изчака малко. Ме хванахме първата рибка. Стига рубил служебните кутии, бе. Ловат в моите кутия като курморани. Затварям. Искате ли втори да ви покажа? Колега, къде бе? Къде е, там къде беше. Гледай са, и камера пускам и пак. Учи, как да ловиш, как да таковаш. Опа, оп! Румбак е искал, вели? Още един, ей! Е, сега след 20 минути ще ви кажем как се прави. Не е от местото, майка. Не е от местото този път. Сега ще ви кажа на вас. На тях още няма им казвам. Като духа вятър. Върха се държи долу ниско. Всичките са опънали върха нагоре и не мога да усетят калването заради това. Държите върха максимално ниско долу, на 5-10 см. Ако отихне вятъра, ще почнат да ловат. Ако не отихне, няма. Паща. Ей! Ти ли ми тъгли една? Не. Румен. Аз да не съм Даян. Румен. Той го взех от много отвъд. Да. Той е най-живия. Е, краска, ето хива ли излиза да? А? И поредния. Пети. Ей, как се откачи? Кой погледна? Тък му ще я ви предложа вие тримата на мене. Е, аре бе. Това да не е тенис на маса, бе. Не. Ти ме почвай, ма не идвай до мене. Върху него. Аре, почваш ли ме? То даже го фанах на лайв шот. Краска! Дай една тежки глава, бе. Да. Има готов. Има там, ама си вземи шестица, брат. Фиш са 6 грама, има там готов. Значи 5 на 1 за мен. Срещу тримата. Краси на фиша ли, бе? Да. Браво. Е, Краси се изхитри веднага. Веднага усети откъде духа вятър. На мен е стройката с тол вятър. Викаш, аз сложиш шестичка. То на бързо изваждане ми откапа опашката. Мислиш ли, че еш тук? Как ловат от скалните острови. Е, тук ако падна. Викам, фане ли някой от тия двамата, значи е везнал пасаж. Аре да. Ех. Направо ми е това на джванюк. Много.
И то от истинските костури. Това е бабанката на деня. Пак ти удари, браво. На фишчето. Това на фишчето, ядрях, ядрятка. Охо. Водорасъл. Това го панах, брат. Това го панах. Топа. Сега ще ви покажа какви примамки използваме. Взели сме джикчета за всеки случай. Тук има и някое друго попърче. Уолкърче, ако излезнат на повърхността. Финишовиците, в случая ги ползваме за лово. И ако влезе някой по-голям костур, да ги вземе. Но за съжаление няма по-големи. Ето това е също успешно. И ги дърпаме на системата 4-4-2. Две куки, 4 костура. Тук са ми фишапи, рейнсове, аджи милкове, общо взето пак рейнсове. Е, тук вече става интересно. Микровърм. Е, това е много интересно японско силиконче също. Е, ги е тия рачета. Тук също има още силикони. Дет се вика, е тия може да ги пробваме, обаче сме заложили на сигурната система. А, е на тая Мария, само че не е точно това червя и ги убихме преди малко. Его и добре познатия Rockin' Bait, дето убихме кефалите. Джиг главички, смородини, его джиг рига, канибалета. Но най-успешното ни беше малко силиконче с пасивна игра. Тип е такова, дето няма опашка. И отдолу фиш. Нали бе, Краси? Да, да. Ама са има от 3. Браво, колега, добро водораз. Супер. Марто, пусни им един от водния павадок да се самоубиват и това. Даян това вика като неща, вика пускам един от водния и вика почвам да го вадим от газа. Да, и, те, и там, там няма какво да му сбъркаш. Един от водно и съвсем онова микровърбче. Що не мога ги фанеш калванет, Краси? Най-маленки. Значи може да са дребни, обаче пък са много красиви. Опира долу като штука. Първия читав. Дай го на... Бабак. Стоян на медрана толкова зверски, че си помислих, че не знам какво. Много чувствителни тия въйци, бе, Краси. На постоянна е тук, което значи, че ще има и на попари, бе. Браво, бе, Краска, ти на кое е фана? Долу на фишчето ли? Една идея. Е, то, то е и красив. И удари. Я гледай. Ами удари като за не знам какво, разбираш. Гледай как го е нагъфал целата, целия Мария Лърм. Краси, пречиш ми на бутста да извада. Его бе, его бе. Purchase, all eyes on me. Влезнаха, влезнаха. Силикона. Направо си от... На фиша ли? Да видим. Оу, моя хубав. Ей, какви вълни прави? Моя хубав. На супола, на супола. Тие поне са красиви. Я гледай нещо как е извъртело и фишовицата, бе, човек. Те угарил и долу. Нещо ме е изджесал и долу, зверски е обърнал и фишовица. Оп. Ой, бе. Как трепери, ватко, се едно е. Ей, защо се откачи, бе? Я, бе, Краска. И то от истинските костури. Първия на финишовицата. Гледай как го е на лапа. Той за това, братле. Аз виж, че съм още малко сантиметър по-вдясно и съм в мозъка на тон. Добър ли е? Това е бялка, бялка. Браво, бе, на финишовицата. Супер е това. Айде, кой фане първи? Краска! Айде, е заради тоя маник ще изпразниш копата. Най-хубав. Най-хубавия момчета. Уп. Е, не. Просто напъваше като най-хубав. Значи хем дребни, хем натискат па много яко. Не бе, ако не еш какво правиш и натикал бе, пресипи копата, че тук станаха много. А стиха, да, да. Поводок. Ле ли фана, бе? Не, не. А, че аз и ти дубал. Румката му е ред, мисля, че той ще е коферман.
Ти ще фърля коп. Не, фанал е мене. Пуши, тона ти не си ми го закачвал, сам си го фанах. Оп, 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 че ме наболе. Жагър, жу... леле, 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 виж го е. Чакай го приближи към камерата, че той иначе не може да се види. И на Байрумен фанах, как му кой е, притрепери му връхче. Кой е? Ох, наклония, наклония. Лайф шот, лайф шот. И нюнянка пак. Оп. Браво е, Краска, ти на кое е фана? Долу на фишчето ли? Той е хубав. Пак ли фана, бе? Да, от топалки, майка. Ай, какви топалки. Не лови, не лови, ама. Откачи ли се? А, не. Ай, откачи се. Рокенфорс, бей, бе. Как му кълве на фиша? Терореро. Еми, и пускат и аванс, да са някакви бебешори, път чупат аванс. Е, то е малко по-жив. Искърски перч. Ти го знаеш, затова си имам. Аз ще го бутна се малко без да искам скоп. Той е така, се ти гледа, ослужва се. Капотясва в началото, първите няколко часа. После ти рори, бе. Верно е Рокенфорс, бей, бе. Верно е Рокенфорс. Почвам като Краси, ги вода на водниски. Тука пак стана червиво от костур. Почвам ги. Е, нема, нема, като тебе, уча се. Уча се, почвам да берем. Тикан си помислих, че нещо се изпляска и че ще ги ловиме на попари, ама не. И то се прави на голем и дърпа яко. О, на фишовицата, браво, бе. Браво, бе. Леле, какво е това, бе? А? То ще да е добър. Не, не бе! Верно ли се откачи? Да. И то от истинските костури. Е, сам почина беритбата. Гол след гол. Страшен кеф с тия сафриди. Бау, гледай краската. Там се премести и почина да ги дърпа големите. Първото дубле е са береме сафрида от чапарет. А ти какво викаш? Буц? Оп. Тех буца, ама то буца с две. Дабъл буца. Вече с 100 плюс костура. Имаме над 100 костура хора и сега вече почнаха да се фащат по две. Оп, даже ми кълве дукто говоря. Охо! Охо, охо! Ихи, ихи! Леле, леле, леле! Охо, охо! Охо, охо! Рокенфорс, бейбе! Най-големия! Я го кепни, бе! То е голем, брат. Моя беше, има падна. Та, не е голем, бе. Просто... Оооо! Дубле, дубле! Хем беха два, хем и то е един тупанек. Браво! Кът нея кой ме похвали си, се хвалим сам. Дабъл! Хем дабъл, хем долния на финиша беше тупалка. Ай, сега вече починахме големите. Е, хората починаха от по два нашия пак подрасли, бе. Браво, бе! Марто! Ето, нали питате къде е Марто, ето го в клип. И хващане розов силикон. Штука, брат. Оклей, оклей, лефер, лефер. Брат, големо е, бе, човек. Я гледай какви ги дърпа Рокенфорса, брат. Рокенфорса. Терореро, я гледай тук. И Марто. Дай, дай, подрасъл, подрасъл. Опка, ще го гледаш това на клип как изчезва Рокенфорса, майка. Бобка, не му даш въйц. Не, без служебни. Ей, то голем бе, брат. Ще ти го прата. А, не. Ужас. То за страни. Или два. Два, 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 два. Дубле, дубле. Чай, че правим дублета. Е, сега ще ти го прата. Ей, един я избега. Ай. Ваиш ли, Ромини? Защото и аз вада. Контрал веднага. Ей, откачи се. Не вада, а беше го по-голем от твоя, ама. Да не закача Марто и тръгнах надолу. Краска, дали бе? Штука, штука. Штука, штука. Лефер, лефер. Единия падна. Ама те и двата добри. Е, това е страшен кеф. Като почнете да ги лепите по две, гледай тук какво става. И Марто е в играта. Оп, бей, бе. Оп, гледай сега аз докът снимам, Микъл, бе. Марко, два ги вада, разбираш. Дай да видя, бе. Браво, бе, браво, бе.
цар, те не се виждат на камерата. Виждат, не виждат, това е майка. И двамата ли вадите, бе? Дубле? Я да видя, иди да фанеш една риба читава днеска. Фишсърфинг е платформа, в която може да намерите много огромни карти на различни видове водоеми, както в България, така и в чужбина. Както на диви места, така и на частни. Може да си слагате вече и свои тайни места на картата, които да виждате само вие. Вече има и сторита, така наречените видео истории. Аз поделям там видата си още много преди да ги споделя във Facebook или в YouTube. Споделят се снимки, където не се споделят никъде другаде и има много интересна информация, както и блогове и стати. Също така вече има огромен маркетплейс на неща втора употреба, както и на нови неща. Може да си поръчвате такъми от Fishsurfing. Може да го намерите за Android и за iOS.